хора, искам да ви напомня за нещо много важно. Вие сте достатъчни. Не трябва да позволявате, а никой ви кара да се чувствате по-малко. Усмивката ви е силна. Използвайте я. Гако, добре ли си? Гако, не обръщай внимание на гадните неща. Аз много те харесвам. И мама казва, че когато правим добро, понякога лошите хора се ядосват. Но това не значи, че ние сме сбъркали. Ще се обадя на мама. Ало, мамо, може ли да се прибереш по-рано, защото Кака пак е получила от онези обидни съобщения. Как се казваше това? Да, кибертормоз. Може ли да се прибереш по-рано? Ало, Кати, може ли да дойдеш, защото Кака пак е получила от онези обидни съобщения? Моля те, ела. Еми, знам, че това, което се случи, беше много несправедливо и грубо. Но искам да знаеш, че не си сама. Те не знаят колко си силна и какъв добър човек си. Не вярвай на злобните думи. Те говорят повече за тях, отколкото за тебе. Не позволявай на омразата да заглуши усмивката ти. Глупачко. Видях клипът, беше истински. Те просто няма с какво друго да се изразят, освен с фотографики. Да бе, лев си я кажеш, като не си смеят в коридора. И на мен съм се смели. Миналата година. Помниш ли? Но тогава отидох при психолога. Първоначално помислих, че ще е тъпо. Оказа се, че е първият човек, който ме е слушал без да ме съди. Сигурен ли си, че има смисъл? Не губиш нищо. Поне веднъж някой ще е на твоя страна. Заповядай. Просто исках да кажа нещо позитивно, а те се нахвърляха срещу мен. Коментари, обиди и колажи. Чувствам се като глупачка, даже не ми се излът вкъщи. Еми, това, което описваш, си има име. И това е кибертормоз. И не е просто шега в интернет.
И да, то е толкова сериозно, колкото тормоза на живо. Никой няма право да те обижда, унижава или да разпространява лъжи за теб. Ако стане по-зле, ще кажа, че не мога да понасям критика. Има няколко неща, които можеш да направиш още сега. Първо, пази доказателства. Скриншотове на постове, на профили, на съобщения. Това може да помогне, ако решим да говорим с родител или с директора. Второ, блокирай тези хора, които ти пишат такива неща. Във всяка една платформа има бутон репорт или мют. Така няма да получаваш повече съобщения от тях. И трето, репортваш ги, докладваш ги. Във всяка една социална мрежа има бутон репорт. Така може да отбележиш съобщението като заплашително или обидно. И наистина работи, повярвай. Особено ако не си единствената, която го прави. А ако просто продължат с други профили? Тогава пак ги блокираш и пак докладваш. Но и тук можем да реагираме. Не си сама. Ще говорим с директора и ще направим така, че не ти да си тази, която се чувства виновна. Не е твой срам. Срамно е тяхното поведение. Какво мога да направя? Първо, да не го пазиш в себе си. Ти направи най-трудната крачка, каза го. От тук нататък можем да реагираме. Не си сама в това, аз ще ти помогна. И факта, че си останала себе си въпреки всичко, те прави още по-силно, отколкото си мислиш. Преди ми казаха, че думите не могат да те ранят, но това не е вярно. Понякога точно думите оставят най-дълбоките белези, особено когато ги чувстваш всеки ден, дори когато сам в стаята си. Не се кри, не мълчи. Не е срамно да потърсиш помощ. Срамно е да нараняваш другите и да си мислиш, че няма последствия. Днес вече знам. Това, че съм себе си, не е слабост, то е сила. И тази сила никой не може да ми я вземе. Кибертурмозът е истински. Болката е истинска. Но това, което научих, е, че и подкрепата е истинска. Има хора, които ще те чуят. Ще ти повярват, ще ти помогнат.